Дами и господа, за съжаление, както винаги, 12 е по-много отсъства. Този път мястото не е Бежу. Този път те са на Южния полюс, танцувайки заедно с пингвините. най-добрата храна и ще спаси света от глад. И ще ви издадем една тайна, която знаем от
това, че лудницата вече не работи, затова тук са нашите мили учители. Това е право функционален на решение. Правилно функционален на съпротивлението. Мога да знаеш закона на Ома, не мога да играш с толкова жени. Той може да не може, но Лалков може! Искрена си благодарност към човека, който беше неотлъчно до нас в последните 5 години. Пред неговите очи от плахи деца ние се превърнаха в уверени млади хора. Той ни научи да уважаваме околните, както уважаваме себе си. Той запали стремежа в нас да покоряваме върхове. Господин Ивайло Лалков. Добър вечер на всички. Каквото ви да кажем за този клас, при всички положения ще бъде малко, но аз мога само да им пожелая успешен старт в живота и така както са вървяли до сега, да продължавате за напред. Вярвам в вас, обичам ви, дързайте! Както сега, така и за напред. Доста сме ви благодарни за всичко, което направихте за нас. Вие отворихте сърцето си за нас, подкрепяхте ни в хубавите моменти, радвахте се с нашите успехи, държахте, когато и нас ни боли. Благодаря ви за всичко, което направихте за нашия клас. Едно голямо благодаря на нашия класен. Беше вчера, когато за първи път прекрачихме двора на училището. Наредихме се плахо, без да знаем какво ни очаква напред. Бяхме малки, неопитни и притеснени, но имаше едно нещо, което ни свързваше. Сърцата на всички бяха отворени към знанието. Очите ни блестяха искри. Пътят, който изминахме за тези 5 години, беше дълъг, изпълнен с много трудности и препятствия. Именно те ни направиха това, което сме сега. Стоим пред вас, имайки да кажем толкова много, да благодарим за толкова много неща. Но думите, както знаете, никога не стигат. Ние също положихме много труд. Научихме се наред, дисциплина, на уважение, на работа в екип. Научихме се да мислим, да питаме, да прощаваме, да общуваме, да бъдем отворени към света. Бяхме и оставахме жадни за знания, защото през целия си живот човек се учи, а животът е нищо без знанието. Създадохме приятелства, които ще продължат цял живот. Оставихме зад гърба си спомени, които времето не може да заличи. Днес се разделяме, но него в очите ни няма сълзи. Пред нас е целият свят. Пътят, който ни чака, няма да е нито по-лек, нито по-кратък. Но през тези 5 години научихме да се справим с всяко препятствие. Изградихме се като личност, а не просто хора. Сега е време всеки да поеме по своя път, а това, което ни свързва, остава за винаги. Благодарим ви!